излиза от колата, кучето от кола е свалено там. Чакай тия футболистки малко да ги познавам. Красавица, красавица. Само ме е страх да не се опитва да скочи. Не. Стане страшно. Майче, ще стоиш при бебетата, нали? Те вече много нямат нужда от нея. Тя шака пак. Там. Няма тук тя.